Люта чушка. Как е? Слава. Не е достатъчно люто? Да ти дам още една? Дай му още. Първо дъвче семената. Насладим се. Лючи ли въобще? Да. Сериозно? Не се личи. Май лючи все повече. Ето муцунка за милиони. Браво! Сега вече вярвам, че е люта. Какво да не би още да лючи? Ще лючи още доста дълго. Ще има доста силен запек до вечера. И после лючи и по-късно. На сутринта. Не дей! Не дей. Още единичка? Я да видим. Я, бъдни се към камерата. Очичките. Свърши, не. Не. Сега боли. Не си пипай очите. Ама аз не съм пипал семената. Да. Истината да са закъснели, викаш. Да. Вече има нужда от топла съпичка. Не е вярно, това само ще заселе вета. С мляко се туши. А искаш ли хляб? Хляб. Хляб или хляб Б? Слаба. Сам толкова ли беше? Още има ли? Ама още една. О, да, още ли ти, ама... Още една. Поносимо. Мислителят на роден. О, добре, стига толкова стига.